Тази седмица сагата Десислава Иванчева достигна нови висоти, след като Общинския съвет трябваше да вземе решение кой да бъде временен кмет на район Младост. Допълнително напрежение внесе и съдът, който не отстрани Иванчева от поста. Кметицата на Младост започна да пише заповеди от ареста, с която искаше да назначи своя пиар Петър Кърджилов. Докъде стига лабиринтът в Младост? Тук е заместник-председателя на Столичния общински съвет Иван Велков, който беше избран като водач на листата на зелените и е член на групата съветници 5. Здравейте. Здравейте. Между другото, когато е Венци Мицов, тук винаги го се шегувам с него за трамвай номер 5. Той не може по друг начин, освен с шеги и закачки, което може би е по-добрия подход в настоящите политически мрачни времена. Добре, кой в крайна сметка взема решенията сега в Младост? И вие лично спокоен ли сте за ситуацията, че този квартал не е поставен в някакъв изолатор, който е блокирал изцяло работата си? Почна отзад напред. Не мисля, че е поставен в изолатор. Общо взето, районните администрации би трябвало да изпълняват редица дейности рутинно и без притеснения или пожелания кой точно да е районен кмет. Функциите на районните кметове, особено в тия няколко града големи, които има такива, като че ли в последно време доста се преекспонират и всъщност от тях на практика би трябвало зависи само единствено доста административно ръководенето на съответните процеси на територията на Тарион. Политизирането на голяма част от тяхната дейност в последните години, като че ли изкриви доста нещата и може би част проблема се корени точно в това. Аз си мисля, че неразбирането на част от хората какви са реалните правомощия, какви реални ресурси разполагат районните кметове, като че ли ги натоварва с излишно големи очаквания, че те могат да предприемат бог знае какви дейности. И самите районни кметове са натоварвани с някакви собствени такива претенции за непогрешимост, може би? Системата, в която функционира българската така местна управа, независимо дали става въпрос за голяма или малка община, изисква от всички да работят с някакъв синхрон. И общинския съвет, и кмета на голямата община, в случая на нашата госпожа Фандъкова. Имаше ли го този синхрон с кметицата от Младост? Абсурд. Точно там нямаше никакъв синхрон, за съжаление. Казвам за всеобщо съжаление, защото може би част от нещата, които всички си имали намерение позитивно, добронамерено, поне те да се случват, като изключиме полезните теми, свързани с строителството и предприемачите там, като че ли дори там не се случваха много експедитивно нещата, но това го казвам от, така да се кажа, обща култура и преразказ. Нямам съм поглед от конкретните неща, които са били забавени или забързвани. Аз това ще да ви питам, защото 600 преписки звучи зловещо. Сега Младост, верно, че е огромен район за хората, които не са от София. Може би една цифра да ви дам. За същото време, примерно в направление архитектура и градоустройство, което е централното за цяла София, се получават примерно към 30 000 преписки. Така че пропорциите за това какво всъщност твори нашата администрация, тук вече го казвам с лек упрек към всички, ние произвеждаме огромно количество документи и хартии, които в един, може би, по-организиран бъдещ момент би трябвало да са сведени до по-голям минимум. Голяма част нещата, аз които изискват... Аз говоря за строежи, за такива забавения. Ами аз не съм сигурен, че всички тия 600 подписи за Архитект Русев така останал с впечатление. Той сподели, че има и не малка част от неща, които са съвсем рутинни, свързани с доста по-маловажни процеси, но нашата администрация, може би по навик и по инерция, произвежда за всяко нещо необходимост от няколко документа, изходящи, входящи номера, създава споменък и предпитание за доста хора на поверигата, които всъщност работят преписки. Което, да, електронното управление е дълга, някаква... Дълга тема и тя не е само мистерия, в район, да. И не е само в общини. Добре, и слушали сте Десислава Иванчева в Общински съвет. Тя какви обяснения в крайна сметка ви даде? Защото вие и се явявате в крайна сметка като един началник. Номинално Общинския съвет е нещо като надзорен съвет, ако можем да го сравним с така професионалния корпоративния свят. Ние би трябвало да задаваме така общите рамки и след това да следим за изпълнението им от така наречената изпълнителна власт, местна, именно кметовете, независимо дали са в район или на цялата община. Десислава Иванчева, мисля, че за тези година и половина-две беше на два или на три пъти на комисии в Общинския съвет по конкретни теми и казуси, като изключим самия референдум, който в началото беше най-важната тема. Но много често вместо нея на заседания на комисиите, които трябваше да разглеждат въпроси и доклади, свързани с администрацията в Младост, идваха нейни заместници. Съответно, замкмет или главен архитект, някакъв път идваше юриста на общината. И впечатлението, което се създаваше от всички тези визити, поне у мен, беше, че като че ли липсва сериозен опит и капацитет дори за елементарни решения.
От Десислава Иванчева? От всички. Или от всички? Да. Ето, може би, защото... пак жената е била фризьорка. Не знам каква е била, не мисля, че по-скоро беше нещо свързано с индустрията с така да кажа, фризьорски услуги. Индустрията? Но... А, тя е корпоративно разрастваща. Ами не, там има и разни продукти, стоки. Не да, съм да, и чел CV-то, честно казано. Аз общо взето, когато тя беше избирана за кмет, имах ангажимент точно към вашия познат Венци Мицов. Тогава бях поел ангажимент да помагам в неговата кандидат кметска кампания и участвах в писането на друга управленска програма за квартала. А, не което... на зелени. Да, не, зелените бяха в коалиция тогава. Да, става просто, че обща е била програмата. Да. На втория тур, когато тя вече беше в балотаж, тогава като че ли се получи нещо като така, желание всички да подкрепят алтернативата на всички тогава. Гласуваха срещу ГЕРБ и тя беше на второ място. То, така това, се получи, за това да. Се получи, да. Добре, вашия прочит, тя, Десислава Иванчева, има ли право да назначава, да уволнява, да размества от ареста, където е в момента? Моя прочит, като подчертавам изрично, той не е на юрист, а е на, така да се каже, човек, който по-скоро гледа загрижено на този процес, именно в качеството си на общински съветник. Докато няма изричен документ, който да й отнема всички възможни права и правомощия на районен кмет, тя има права да, така да се каже, да издава някакви разпореждания, но те, ако не са със съответните реквизити, т.е. ако няма нарочна заповед, която да има съответно на тази дата, седи какви си задължения или може права. Може би е много абсурдна ситуация. Имам нещо, което отсъстваше точно при последните два избора на човек, който изпълнява функциите, временно изпълнява длъжността кмет. Реално ние в Общинския съвет се наложи... Владимир Клисуров. Точно преди около месец, да, всъщност дойдоха господин Клисуров и господин Русев. Тогава и двамата дойдоха ден преди заседанието на Общинския съвет с едно писмо, което казаха, че те в екип искат да се вземат с така, дейността, свързана с управлението. Ама след това пък някаква война избухна. Единия... Не знам другия. За това. Аз бях свидетел на разговорите, които се случваха в формата така наречен председателски съвет в Общински съвет, в който и двамата заявиха добронамерено си желание да работят екипно и точно теми, които са свързани с строителни процедури, точно материята, която господин архитект Русев е по-запознат, да му да бъде делегиране, той да се занимава с нея, а пък тогава така нареченото волеизявление на госпожа Иванчева, именно Клисуров да я замести, беше уважен от Общинския съвет и даже всички тогава единодушно подкрепихме тази препоръка той да си встъпи в ангажиментите, защото всъщност заместни кметовете, когато подписват договорите за такова, поемат и тази отговорност, като го няма. Я пуснете кметовете от запаса, за да видим тук хората, които са, които всъщност бяха начало на Младост, единия доскоро. Така, значи Владимир Клисуров е човека от дясно на вашите екрани, това е архитект Русев. Сега, Владимир Клисуров се оттегли, като написа, че бил некомпетентен за да изпълнява тази... По спомен каза, че не се чувства сигурен да поеме тази отговорност във всичките аспекти с липсата си на достатъчно административен опит. Сега, това, той нали е бил заместник пет? В смисъл, какво е правил толкова? То от началото на мандата, какво е правил? В един идеален свят, заместник кметовете трябва да имат някакви ресори, в които да се чувстват по така, компетентни и да могат да движат. Той, доколкото знам, се занимава с други дейности. Една голяма община, каквато или район, какъвто е Младост, сигурно има поне 5-6 неща, които не може как един единствен човек да огрее. И може би това поставя ролята, доколко всъщност кметовете са по-скоро политически или фигуративни лица и доколко всъщност администрацията трябва да може да работи независимо кой е началник. И най-вече хората, които гласуват, да избират хора, които могат да им вършат работа, а не просто да кажат, сега си да си... За мен е очевадно, че има нужда от много повече професионален и екипен подход във всяка една дейност, особено в съвременните отношения, които изискват бърза реакция и взимане на разумни и устойчиви решения. Имаше заседание тази седмица, където архитект Русев беше... Вие смятате ли, че той ще се справи? Не. И той няма. Няма да човек, който да се справи, ако разчитаме на личните му качества или на личните му... В момента на района му е нужен много сериозен професионален и екипен подход, в който да се разпределят бързо и ефективно дейности и задачи и да се свърши в голяма степен работа, която е закъсняла и изгубена ценно време. И тук не говорим... Чиято вина, обаче, искам да разбера... На всички, които са били там. От екипа на Десислава Иванчева. Това съм убеден. Тук не става въпрос за сантименти към една или друга политическа партия, въпреки, че там се упражняваха в, така да се каже, опити да влияят, да дават съвети и да насочват, може би, някакви
процеси няколко партии. Без особен успех. Например? Ами, виждал съм, така да се каже, опити и хора, включително и моя колега в общинския съвет, които сме били на разни такива срещи, празненства на района, в които всички заявяваха тогава, преди години, че ако е необходима някаква помощ, съвет, консултация, подкрепа, биха я предоставили. Не знам дали се търсили екипите на госпожа Иванчева достатъчно адекватно, но като че ли резултатите показват, че по-скоро са се опитвали сами да решат въпроси, които са по-сложни, отколкото са могли да предполагат. Да, да ви питам, вярно ли е, че до вас достигнали ли са слухове, че близо 30 човека, които са противници на явно на Десислава Иванчева и нейния избор за трешетките вече, кой да бъде кмет, са щели да бъдат уволнени. До вас стигали ли са такива? Ако го наречем, слухове достигнаха и то точно онзи ден на заседанието на съвета. Мисля, че днес успях да прочита някакво опровержение от самия господин Кърджилов, който каза, че нищо подобно не е заявявал и има желание да след този въпрос, точно тези му вменени думи, да бъде изчистен и той категорично отрича подобно свое поведение. Въпреки, че очевидно той е доста емоционален човек и гори в това, в което вярва, не мисля, че се е стигало до заплахи, особено пък по подобен такъв буквалистичен начин. А между другото, имаше един глас, който получи Петър Кърджилов. Да. Вие ли сте човек? Аз гласувах, да. Това не е тайна. Общо ето протоколите от Общинския съвет водят до... Пише изрично кой как е гласувал. А защо избрахте него, а не архитекта? В смисъл, той е пиар на общината. Доколкото разбрах, има проблем с трудовия му договор и това било някакъв проблем. Номинално, доколкото разбрах от консултация с юристи и то мастити, за да бъде човек да поема отговорността от замкмет, защото той е легитимно назначен за замкмет, съответната заповед, която ни беше показана преди този избор, не е нужно да има трудов договор. Точно това е някакъв парадокс, тая хибридна ситуация. Нашите районни кметове и техните заместници са на ръба между администрацията и политиката. И това им създава доста затруднени и колизии. Номинално той имаше правомощията да стане един от изборите и до часове преди самото заседание, като че ли това беше очакването. Предложението беше именно той да бъде избрания кмет и в последния момент, след доста така цветистите дебати, които се случиха малко преди този избор, с участието и на двамата замкметове, като че ли всеобщото мнение в залата, без че нито един от двамата не е достатъчно убедителен. На мен ме е любопитно, защо но вие избирате аз един за... бивш пиар, така да е и настоящ пиар на община Младост. Аз не избирам пиар или архитект. Ние ги избираме човек... Не. Аз не съм член на партия. За добро или за лошо. Да, естествено. Разбирате какво ви питам, да. Не мисля, че тук може да има указания. Крайна сметка, общинските съветници би трябвало да взимат обективни, информирани решения и след това да застават за думите си. Аз по-скоро гласувах за него, не защото сме познати, а защото би трябвало да има плурализъм на мненията. И ако само преди месец сме уважили желанието на тогавашния титуляр, а и настоящия, госпожа Иванчева, да посочи кой да я замести, и всички казват, че след това в екип ще работят по делата, които имат да действат. И Клисуров, и Русев, а и съответно и Кърджилов. Защо преди месец избрахме един, а сега изведнъж не уважихме същото желание? За мен беше малко двоен стандарт и в някаква степен моето гласуване за не беше за пиар и против архитекта, за алтернативния избор, който в крайна сметка не би трябвало персонално да олицетворява какво случва в района. Пак повтарям, да. Този район има нужда от десетки хора, които си вършат работа, не един кмет. Ама то това означава, че трябва да влезе менеджерски екип, именно, който да започне от самото начало. Аз бих начало. Казал, че навсякъде трябва да влязат менеджерски екипи. В някои общини може би се получавал само себе си една такова усещане, на други места има нужда от помощ. И състоянието на нашите общини, не само районните, и на другите извън София, заслужава повече внимание. Знаете ли какво ми прави впечатление? Деслава Иванчева, според вас ще се превърне ли в имиджов проблем на новата коалиция, която се бори за гласовете в дясно, Демократична България става въпрос, защото ми прави впечатление, че лидерите на зелените, те не ходят и не защитават своят избор. То всъщност първоначално избора не беше техен, ама хайде, припознатия си избор. Аз тук е място да кажа, че съм канил абсолютно всички от ръководството на зелените, но те не идват.
Десислава Иванчева ще се превърне ли в имиджов проблем? Аз не бих могъл да го коментирам от името на ръководството на Зелените. Още повече в новата им конфигурация. Вижте, Десислава Иванчева е пример за в някаква степен все още търсещото поле за изява гражданско участие в политиката и в процесите. В някаква степен аз самия се включих в подобни дейности преди няколко години, и то именно от Зелените, защото Зелените предполагаха и предоставяха точно тая най-непартийна платформа за участие в изборните процеси. Те извеждаха като едно от своите основни приоритети прякото участие на гражданите в взимането на решение, именно чрез допитвания, референдуми, неща, които всъщност бяха така припознати в известна степен от най-малко партии на последните и на предпоследните и местни и парламентарни избори. Това са теми, които при Зелените са от години, всъщност заради които и аз им симпатизирам. Така че дали ще се превърне тя в имиджов проблем на конкретно някой или опита е да се дискредитира по принцип желанието на някой без, може би, необходими опит, ценз или школовка чиновническа да се включи в този процес. То няма лошо да нямаш опит в това. Въпросът но се оказва, е да че не предизвикаш бомба че не може и да нямаш и да никакъв. Блокираш. Да, проблема е да не блокираш изцяло една община с колко хиляди. Тя е наистина ами, номинално 110, но с размерите на един областен град. Втория по големина район в София, което е по-голямо от редица областни градове. Аз говоря, че е много по-голям от Плевен, да, може да се сравнява с... Може би четвърти или пети по големина град в България. Да, като Русе и така нататък. Добре, последен въпрос, много кратичък отговор. Следващите избори са следващата година, местни говоря. Да. Вие ще се кандидатирате ли отново за общински съветник и очаквате ли Десислава Иванчева от ареста да матира всички и да се кандидатира и тя за... Аз очаквам развитие по нейното дело да има много скоро и да не се налага чак до година по време на изборите тя да е основна тема. Дали тя ще се кандидатира или не, зависи изцяло от нейното желание в случая. Докато няма съответно решение съдебно, всичко това е предмет на... Аз самия ще го реша до година. За мен това беше експеримент да се включа в политиката. Аз съм от 20 няколко години се занимавам с доста по-различни неща. Да. И точно хората, липсата които на теми... Знаят, че се занимават с дали липсата на може би нормативни и законодателни промени, които да скъсят разликата между това, което може да се прави в частния сектор и това, което може да се прави в публичния, ме накара да се захвана с тези неща. И не съм загубил оптимизма си, че има надежда. Е, дано, добре. Както се казва, все пак обаче да избираме хора, които да могат да управляват, а не само да говорят лицеприятни и звучащи добре неща. Това би трябвало да важи за всички. Да, защото между един кок и това да избереш кой инвеститор какво да прави, има голяма разлика. Районите, кметове би трябвало да се занимават и с други неща. Да. Добре, благодаря. За този разговор продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Има ли война между президента Румен Радев и премиера Бойко Борисов? Анализ от политолога Димитър Ганев. Критиките на социалистите към правителството. Заместник-председателят на парламентарната група на БСП Антон Кутев в студиото. До Москва и назад. Какво ще спечели България? Говори министърът на туризма Николина Ангелкова.